Гацо, Бацо, Гошу, Сашко, Бит. Господин директоре, парите, да си оправим нощите и дните. Господин директоре, късти годи, ако са в евро, да са по 500. Синджира си иде, козата ги нема. Не там, бат се препи, мани се от оградата. Бегу там, майци се от качанката. А, маму! Нашият директор се казва Ашхарабия такъв е. Глава за бизнес, тело за грех. Западни фирми бомбират от страх. Има си сметки в Швейцария. Каракули от Бавария. Хем си е умен, пък и корав. Нека е само жив и здрав. Господин директоре, парите, за да си оправим нощите и дните. Господин директоре, късти годи, ако са в евро, да са по 500. Ще бия с Маркучо от пералнята и нема ти дам да ревеш. Мани са там от този треняк, бей от там, бей ти спод нахте си да. Нашият директор се казва Башхарабия такъв е. Хем елегантен и с много финес. В Монако постоянен адрес. И с материала е много напред. Синьото пие без никакъв лед. Хем си е умен, пък и корав. Нека е само жив и здрав. Господин директоре, ако съм нахален, в плевове пак си идеален. Господин директоре, месио си доларе, да са по стотина. Господин директоре, да си оправим нощите и дните. Господин директоре, късти годи, ако са в евро, да са по 500. Господин директоре, ако съм нахален, в левове пак си идеален. Ти доларе, да са по стотина. Жива рана, за мене вече си ти. Жива рана. Ох, в мене. Пак ще вадя.